И здравейте на всички, аз съм Тобот44 и днес имам да ви кажа нещо много важно съобщение. Купих си премиум акаунт на Minecraft, ето къде, карато с BG си пиша, защото така ми е по-добре. В смисъл не иска да си пиша Тобот44. Това ми е един скин. В смисъл аз вече съм снимал епизод на Hexit с премиум акаунта, но ще го кача по-късно този епизод. Снимал съм и с непремиум акаунта епизоди, но тези епизоди са преди него, но този сега ще го кача в момента. На 15 първи ще го кача, пък другите ще ги кача по-късно. Затова интересно ми, кепя се, ето гърба. В смисъл реших да сложа знамето, но може да го махна по-късно. Скин на вити аз съм си ги правил. Има тук едно знаме да разпознаят. Не е много хубаво, ама мисъл поне е така. Да ме знаете, съм българин. На екстремен режим съм, ако се питате. Този урод, разбира се, ще го изтриля после. Сега ще мога да снимам на минигеймс. Общо взето това ще е този много важен епизод. Ако ви харесва скин, аз имам и още много скинове съм си направил и ги сменям. Ако ви харесва този скин, напишете в коментарите, ще видите и другите спокойно си някога. Дайте положителен вод на този клип, абонирайте се и айде, чао!